Здравейте! Много се вълнувам да започна това видео и да си поговорим с вас. Не съм качвала не от малко време, може би 2 години и половина или 3. Мисля, че няма 3. 2 години и половина. И това видео най-вероятно ще съм го кръстила "Завръщам се, къде се изгубих". Не, няма да е "Къде се изгубих" със сигурност. Но реших, че завръщайки се в YouTube, трябва да направя едно видео, което така да седна и да ви обясня какво се случва, коя съм аз, защо спрях да снимам. Предполагам, не сте и забелязали отсъствието ми, но все пак да дадем един чист старт. Защо спрях да снимам? Когато започнах канала си 2021, си бях поставила много високи изисквания към качеството на съдържанието ми, които тогава не можех да срещна, да отговоря на тези изисквания, което е перфекционизма в мен. Смятам, че много хора го притежаваме това качество и макар да звучи като нещо позитивно, то не е, защото много често ни спира да правим неща, които ни доставят удоволствие. И всъщност създаването на YouTube канал беше моя мечта от много години, от всъщност самия старт на YouTube. Помня как стоях ето тук на това легло и гледах видеа на Мишел Фан, която качваше грим видеа и гримуроци всъщност. И аз се гримирах следвайки нейните уроци. След това съм гледала и други влогъри и създатели на съдържание и винаги съм искала да бъда и аз такава, да се занимавам с това нещо, защото изисква много творене, изисква проучване, изисква компетенция в определена сфера и лошото е, че никога не съм имала самочувствието да застана пред камера и да се осмеля да го кача това видео, защото в главата ми се въртяха хиляди въпроси, като какво ще кажат хората, смешна ли съм, грозна ли съм, ще ми видят ли пъпките, достатъчно интересно ли говоря, не съм ли скучна, ще ми разберат ли чувството за хумор. И сега, когато се замисля, всички тези въпроси са насочени към хората, което да, разбирам, все пак YouTube, TikTok, Instagram са платформи, които ти позволяват да създадеш съдържание, което да покажеш на другите хора. Разбира се, че тяхното мнение е важно за теб като създател, но тук идва тънкия момент, че не всяко мнение е важно и е напълно нормално да не се харесаш на всеки и не всеки да те разбере. Затова има канали с най-различни хора, с най-различни теми и всички те си имат аудиторията, която ги следи и ги гледа и се вълнува за всяко ново видео. Но тогава това знаех го, но не го осъзнавах, ако ме разбирате. Притеснявах се много. Но започнах. 2021 започнах да качвам видеа, въпреки че нямах перфектния сетъп. Не, че сега го имам. В смисъл, аз съм си в детската стая, понеже правим ремонт в нашия апартамент. И сме тук, пред моето легло, което смятам за доста сантиментално и прекрасно като опит да възродя този YouTube канал, защото това е мечтата на моето малко аз и заставайки именно тук, където съм гледала тези видеа и съм си мечтала да бъда като тези какички, мисля, че ще ми помогне да я зарадвам и да я излекувам. То да, малко психология вкарахме тук. Но това беше една от причините. Другата причина беше, че не бях сигурна какъв тип съдържание да качвам, понеже аз съм такъв тип човек, че ме интересуват много неща, но да кажем, примерно сега се интересувам от плетене на терлици. Много много подходящо за моята възраст, но да, интересно ми е да плета терлици. Интересувам се от това нещо 1-2 месеца, но след това нещо друго ми грабва вниманието и започвам да се интересувам от макраме или от
грим още по-подробно. И се връщам към стари хобита и се интересувам от нови неща и теми. И това нещо не можех някакси да го вмъкна в този канал и имах чувство, че на хората няма да им е интересно и че ще им е скучно от цялото това, нали, разнообразие от съдържание, колкото и абсурдно да звучи. Естествено, че разнообразното съдържание би било интересно, но тогава така си мислех и ме беше страх, че ще бъда скучна. Въпреки че видеята ми имаха някакъв успех. За последователите, които имах, смятам, че се движех добре, но просто страха надделя и неувереността надделяха. Та това е защо спрях да снимам. Сега малко да ви разкажа какво се промени в живота ми, въпреки че толкова много промени чак не са се случили, но вътрешно се случиха, вътрешно като характер, като човек се случиха и затова и съм сега тук пред вас, защото смятам, че съм готова вече да хвана този YouTube и да си сбъдна мечтата. Хубавите неща, които се случиха, е, че се сгодих миналата година и тази ми предстои сватба. А пък другото е, както ви казах, правим ремонт. Това нещо мислех си, че ще бъде доста по-бързо, но се оказа цяла ера в живота ми. Фипсито е добре, това е котката ми, вече е на 5 годинки. Всичко е хубаво. Но това, което се промени в мен, всъщност никога не съм очаквала човек толкова много да може да се промени за 2 години и половина към хубаво. Най-голямата промяна се случи миналата година. Започна всъщност миналата година с старта на ремонта. Някак си всичко наведнъж започна да се ремонтира и вътре в мен, и в апартамента, и в живота ми, и всичко. Но това, което се случи и от което съм изключително доволна, е, че се научих на дисциплина. Защото аз никога не съм била от така дисциплинираните и точни хора. Опитвала съм се, винаги съм искала да държа на думата си и съм държала на думата си към други хора, но никога не съм държала, не никога, но рядко съм държала на думата си към себе си. И какво се случи? Спрях цигарите. Ето казвам, започваме директно. Спрях цигарите, бях пушач 10 години, като така редовен, нормален пушач, не от време на време, не социален пушач, пушех си цигари всеки ден, стигала съм до кутия на ден, до 2 не съм, но до кутия на ден съм стигала и миналата година беше всъщност годината, в която ги спрях окончателно. Пробвала съм и преди няколко пъти, но знаех, че няма да успея. Всичко е в настройката на ума. Малко така трябва да се заинатите. Разбирате ли? Няма как всеки ден да имате желание да не пушите. То никога нямате желание като пушач, но да. Не всеки ден ще ви се тренира, не всеки ден ще ви се излиза, ще ви се готви и така нататък. Но тук идва дисциплината. Това е нещо, което ми липсваше и което смея да твърдя, че вече притежавам и все още изшлайфвам. Така ли се казва? Все още го подобрявам. Нека да използваме тази дума. Все още подобрявам това свое качество, но смятам, че съм много, много, много далеч в сравнение с преди 3 години. Нали, освен, че спрях цигарите, другото хубаво нещо, което се случи и направих за себе си, е да започна да тренирам непрекъснато. Имам предвид, понеже аз си тренирам така от време на време, от доста години. Започвам, пък после спирам, пък после пак започвам, пак спирам, тренирам 1 месец, почивам си 2-3 седмици, месец, после пак тренирам малко, после пак си почивам и така. Но това, което всъщност направих, е започнах да ходя на фитнес и вече година не съм спирала да тренирам, като изключим покрай празници, което за мен си е напълно нормално. Между 3 и 5 пъти в седмицата, зависи дали имам други ангажименти. Аз си ходя на фитнес, ако не успея на фитнеса, понякога си тренирам и в къщи. Тук си имам такава йогамат, постелка, имам дъмбели, имам ластици и абсолютно всичко, което ми трябва за една пълноценна тренировка. И се чувствам прекрасно, че се грижа за себе си и отделям време за себе си, защото това беше другото, че бях престанала да
да отделям толкова време за себе си, което не е хубаво, защото когато отделяш време за себе си, се чувстваш по-добре, по-зареден, по-енергичен и можеш да свършиш още много повече неща, отколкото иначе. И мързелът в крайна сметка се храни. Колкото по-мързелив е един човек, толкова по-мързелив става той. Нали, аз по принцип си имам така доза мързел в мен, но се опитвам да не го храня, защото не е окей. Друго, ето да ви се похваля. Ако сте гледали предно някои от последните ми видеа, знаете, че косата ми беше доста къса. Аз я бях подстригала до тук, а сега е пораснала изключително много. И съм много щастлива, че успях да си пусна. Това е естественият ми цвят. Да се върнем към същината на видеото и да отговоря на въпроса защо се връщам в YouTube. Като мисля, че аз вече така ви казах, че YouTube е моя мечта и че винаги съм искала да се занимавам с това нещо. В момента идеята ми е да си ми бъде хоби. Нямам такива грандомански цели да бъда с 100 000 последователи, да съм там навсякъде, всички да ме знаят. Не. Искам да си намеря моите хора. Тези от вас, които ще харесват мен като човек, ще харесват съдържанието, което правя, колкото и малко да сте. На мен ще ми бъде готино да си говорим, да снимам съдържание за вас, да си комуникираме в коментарите. Може след време да си направим някоя група някъде, защо пък не, и да се срещнем. Това ми е идеята. Другото е, че искам да докажа на себе си и на тези от вас, които се страхувате все още да направите тази крачка и да преследвате мечтите си, че живота не чака. Трябва да се действа, трябва да се забавляваме, да спрем да мислим какво ще кажат хората, кой ще ни харесва и кой няма да ни харесва. Нашите хора ще ни харесват, ще ни подкрепят, ще ни намерят и това е плюса на социалните мрежи, че можем да достигнем до хора от всеки кът на света, от всеки край на света. И дори да се чувствате неуверени, пробвайте и правете неща за себе си, които ще ви помогнат да повярвате в себе си една идея повече. Мисля, че видеята, които съм намислила да качвам, ще ви бъдат много интересни, тъй като към днешна дата ежедневието ми е малко по-така разнообразно в сравнение с преди 2 години и половина. И интересите ми са малко по-различни. Започнах много повече да готвя. Аз и преди готвех, но за 3 години човек се променя. Започнах така да експериментирам с разни рецепти. Ще ви показвам, ще си готвим заедно. Но така общо взето да стигнем до това какво може да очаквате от каналът ми. Идеята ми като концепция за канала към момента може и да се промени това нещо, понеже не ми е окончателно, но искам да споделя с вас и да ми кажете вашето мнение. Идеята ми е да качвам едно влог видео на седмица или на 2 седмици, зависи, и едно sit-down видео, каквото е това в момента, просто да стоя пред камерата и да си говоря с вас. Просто да си говорим все едно сме на видеоразговор и да си изприказвам всичко, което ме вълнува към момента. Може да си говорим за страшно много неща на тези седнали видеа, статични или не съм много сигурна как се наричат. Теми колкото искате. Така че със сигурност няма да ни е скучно. Относно влоговете, в тях ще ви показвам ежедневието ми, по-интересните части от деня, разбира се. Ще има рецепти, ще си говорим за книги, ще си говорим за козметика, за грижа за кожата, за косата, за тялото ни, за витамини, за всичко. Може би още в началото няма да си говорим много за предавания от сорта на Ергена един за друг и така нататък.
просто защото не гледам много телевизия в момента. Не, че предишните не съм гледала, не казвам това, но просто не очаквайте да ги коментирам тях. Но пък имам много други неща, за които да си говорим. Също така искам да ви подготвя, че видеята ми няма да бъдат супер естетични. Идеята ми е да бъдат максимално естествени и такива уютни, да ви просто е така да си пием кафенцето заедно, да си говорим, да сме си приятели. Това е усещането, което искам да създам, когато гледате моите видеа, защото аз лично харесвам да гледам такъв тип видеа и смятам, че ми подхожда като характер да създавам такъв тип съдържание. Не кифлея особено, но понякога си кифлея и това също да ви кажа, но смятам, че всяка жена има малко кифленско в себе си. Изключително много се вълнувам. Надявам се тази дисциплина, която съм изградила и върху която съм работила толкова много време, да се отрази и тук. Вече в TikTok се отразява. Там качвам непрестанно от октомври или ноември, което са всъщност 3-4 месеца, което е много добре за мен, предвид, че преди бих се отказала след седмица-две, защото просто ми е омръзнало и няма толкова резултати. Но мисля, че тук в YouTube е моето място и че ще бъде много готино да се запознаем с вас и да си общуваме. Не знам колко пъти го казах в това видео, но наистина много се вълнувам и нямам търпение да се открием и да ни бъде хубаво да прекарваме така време заедно, да си пишем под коментарите, да ви отделям време и да. Благодаря ви, че останахте до края и ще се радвам да се видим отново. Чао!